Какви храни трябва да се избягват по време на бременност? Мазната риба е чудесна за развитието на мозъка на бебето, но избягвайте риба тон, тъй като тя съдържа големи количества живак, който е токсичен. Не консумирайте меки сирена като бри, синьо сирене, камамбер и други подобни видове, тъй като меките сирена съдържат бактерията листерия, която е вредна по време на бременност. Избягвайте пастет, продукти от черен дроб, месо, приготвено лангле или сурово, както и морски дарове, които не са претърпели достатъчна термична обработка, яйца, които могат да съдържат салмонела.